Днешният епизод щеше да е за полоските. Какви полоски да ползваме, какво се сменя, какви каренца да сложим и така нататък. Съответно, щяхме да сменим вътрешните карета от FN и EP3, но едни сладури са ми изпратили две леви полоски, вместо дясната да е от EP3. Съответно се сменят вътрешните карета и лявата става дясна, дясната става лява. Външни карета щяхме да махнем тези фабричните, понеже са на 36 мм и да сложим от B16 вид яйка, понеже са на 32 и ще си влезат в главините, но тези двамата сладури, няма да споменавам имена, само ще кажа, че са най-големите скъпари в България, са ми изпратили грешна полоска. Така че пак ще чакаме следващ епизод някога във времето. Честита баба Марта!